Вие сте роднина на Катрин, момичето, което се издирва в Германия, но има информация, че най-вероятно е убита. Кажете ми вие какъв сте на Катрин? Чичо, съм аз на нея. От първия няма я до сега. И искам да знам защо и как, защото знам, че съм сигурен, защото е пратена запис, тя специално е пратила запис на приятелката. И това се води като доказателство, че казано е истината, че я отрепат, че е такова, защото са двама участници. На това случай записът е пратен на своите приятелки. И в данен момент ние го приемаме този запис като истинска и истината казва си тя, че е заплашена, че я бият, че я отрепат. На този нещо, което чакаме от Германия, да се вземат мерки по-големи, защото истината е в това нещо, което говорим. Писваме в него и гадаеме, човек е на години, но и все пак има племенник той, който е участник. Участник в това нещо.